Телевизия Алфа излови лидера на партия Воля Веселин Марешки в лъжа. В четвъртък той заяви, че ще инициира референдум за излизане на страната ни от НАТО. Репортерът на медията ни Николай Караколев намери интересна информация в управленската проектопрограма на Воля. Спрямо външната ни политика там пише, че НАТО е основен гарант за сигурността ни. Последните социологически проучвания показаха, че ако днес има избори, категорично партия Воля ще остане извън парламента. Това накара Веселин Марешки да предприеме отчаяни ходове и да открадне няколко от идеите и вижданията на партия Атака. Той заяви, че Европейския съюз ни ограбва и иска да излезем от НАТО, като дори ще инициира референдум. В програмата на партията му обаче пише точно обратното. Воля е за включване на България в ядрото на европейската интеграция, еврозоната и Шенген. Насърчаване на практиката повече българи да работят в структурите на Европейския съюз. Използване на съвместни формирования, учения и инфраструктура на НАТО за увеличаване военните възможности на българската армия и укрепване ролята на НАТО като основен външен гарант за сигурността на България. Укрепване и задълбочаване на стратегическото партньорство между България и Съединените щати във всички области. Опитахме се да попитаме депутатите на Марешки от кога са сменили своите приоритети и вече са антинатовска партия. Здравейте, от телевизия Алфа някакъв въпрос. От кога Воля се превърна в антинатовска партия? Малко ще отговорим. Благодаря. Здравейте, госпожо Георгиева. Здравейте. Искаме да ви питаме от кога Воля стана антинатовска партия? Всичко можете да ни питате. Всичко, което имахме, го казахме по-рано. Добре, може ли да кажете кога е създадено НАТО? Мога да ви кажа. Също ви казвам много неща, но всичко, което имахме, го казахме. Благодаря ви. Позицията на Марешки за НАТО не е единствената двусмислица в политическата му кариера. Преди няколко дни той се срещна с представители на консерваторите в Европейския съюз и поиска да се легитимира към тяхното семейство. Но това няма как да стане, при положение, че Марешки е основател на партия Либерален алианс.